Този уикенд е екстра, защото ти подаряваме 10% допълнителна отстъпка на вече намалени артикули. В последния уикенд на Final Sale получаваш екстра минус 10% отстъпка на всичко намалено. Само от 12 до 14 август 10% допълнителна отстъпка на вече намалени артикули в магазини Спортдепо и онлайн с промокод Екстра 10 на Спортдепо.бг. По време на акцията всички намалени артикули са с допълнителни 10% отстъпка. В магазините намалението се начислява на касата, а онлайн при завършване на поръчката. За повече информация попитайте нашите консултанти.